Добър ден, това са новините на телевизия Европа в 9 с мен, Камелия Стоянова. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск произнесе речта си изцяло на български език. По време на церемонията по откриването на европредседателството ни в Народния театър Иван Вазов с нощи. Кой, ако не най-старата държава в Европа, вие, които никога не сте загубили бойно знаме в битка, може да се нагърбите с тази важна задача? Обяви Туск по повод основния приоритет на нашето председателство – интеграцията на Западните Балкани. Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер също поздрави с добър вечер на български език, след което продължи речта си на английски. Той обяви, че обича българите и нашето място е в Европа и в Шенген. Председателят на Европейския парламент Антонио Таяни пък благодари на България, че защитава толкова добре външната граница на Съюза. От своя страна премиерът Бойко Борисов говори за важните въпроси, на които ще трябва да бъдат дадени отговори през следващите 6 месеца, като в речта си той се обърна първо към патриарха за благословия. Президентът Румен Радев обяви, че 11 години България е член на Европейския съюз, но 13 века е порта на Югоизточна Европа. Председателят на българския парламент Цвета Караянчева подчерта, че председателството е чест, но и голяма отговорност. А ресорният министър Лиляна Павлова напомни, че приемането на България в Европейския съюз преди 11 години е било сбъдната мечта. Отечество любезно, как хубаво си ти! Как чудно се сине небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се омайно, при всеки поглед нови, по-нови красоти. Добре, че един от приоритетите на българското председателство е бъдещето на Западните Балкани. Кой друг, ако не вие, потомците на Спартак, наследниците на най-старата държава в Европа. Вие, които никога не сте загубили бойно знаме в битка. Кой друг би бил на висотата на тази важна и изключително трудна задача да се поднови европейската перспектива за целия регион? Вашето председателство става в критичен момент, когато Европейския съюз трябва да оформи бъдещето си. Не мога да си помисля кой по-добре от моя добър приятел Бойко е в състояние да тласне този процес напред. Знам, че той ще го направи това със сила и убеждение, защото той така действа през цялото време със сила и убеждение. Защо? Не само защото е силен, а защото е посветен на каузата. Можете да разчитате на нас, на парламента, на Доналд, на комисията, защото вашето място е в Европа, вашето място е в Шенген. Вашето място е в еврозоната и ще работим по този въпрос. Искам да благодаря на българските институции, на българското правителство за това, че те изцяло се посветиха на каузата да защитат външната граница на Европа. Много усилия трябва да се положат. Дори държави като Словения и Хърватия, днеска медиите много питаха за конфликта там. Член 7 за Полша. Кога и как ще се отпочне? Изключително важно във времето спора между комисията и Полша. Западните Балкани. Това, което говорихме и което действително имаме шанс да го придвижиме напред. Надеждата на народите на Западните Балкани. Земеделската политика. Киберсигурността. ПЕСКО, обща европейска отбрана. Не знам от коя страна първо да го сложа. Миграционния поток и справяне с миграционната криза, която продължава да разделя и то жестоко съюза. От 1 януари поехме председателството на Съвета на Европейския съюз. От 11 години ние сме член на Съюза. Но от 13 века България е югоизточната порта на континента. За нас, българите, присъединяването към Европейския съюз преди 11 години беше една сбъдната мечта.
Колегиумът на европейските комисари и министрите от българското правителство ще заседават заедно днес в Националния дворец на културата в София. Те ще проведат успоредно три клъстърни срещи по теми, свързани с приоритетите на българското председателство и европейския дневен ред. Комисари и министри ще обсъждат въпроси в областите външни работи, сигурност и отбрана, миграция и правосъдие, приобщаваща и стабилна Европа, близка до гражданите, конкурентна, иновативна и дигитална Европа. Основни докладчици на трите срещи са заместник министър-председателите Екатерина Захариева и Томислав Дончев и министър Лиляна Павлова. Непосредствено след обсъжданията ще се проведе общо заседание на колегиума на комисарите и българското правителство с участието на министър-председателя Бойко Борисов и председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Председателят на Европейската комисия Юнкер и премиерът Борисов ще дадат и пресконференция за медиите. А председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер и премиерът Борисов ще проведат и работна среща в рамките на откриването на първото българско председателство на Съвета на Европейския съюз. Борисов и Юнкер ще разговарят по теми от европейския дневен ред, като акцент ще бъдат приоритетите на страната ни по време на председателството. Многогодишната финансова рамка на Европейския съюз и готовността на България за членство в еврозоната и Шенген също ще бъдат обсъдени по време на срещата между премиера и председателят на Европейската комисия. Юнкер ще проведе среща и с президента Румен Радев. Двамата ще разговарят по актуални теми от европейския дневен ред и за ключовите приоритети на България в качеството и на председател на съвета. По-късно Жан-Клод Юнкер ще се срещне с председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. Колегиумът на европейските комисари ще разговаря в зала Изток с членовете на председателския съвет на Народното събрание и председателите на парламентарни комисии. Заради посещението на европейските представители у нас и с първото събитие на високо ниво от календара на българското председателство на Съвета на Европейския съюз в София, продължават да са в сила извънредни мерки за сигурност. Освен засилена охрана в района около Народния театър и Националния дворец на културата, има и ограничения на движението. Забранена престоят и паркирането на пътни превозни средства, с изключение на автомобилите, превозващи участниците в събитията на улиците Доспат, между булеварта Витоша и улица Баба Неделя, улица Баба Неделя и улица Доктор Христо Стамболски. Затворени са посетители, ще бъдат литературен клуб Перото и билетен център на НДК. Подобни ограничения ще бъдат в сила до юли 2018 за всички събития от клас А и С по време на председателството. Депутатите ще гласуват ветото на президента върху антикорупционния закон. Държавният глава Румен Радев обяви, че ще върне закона още преди неговото приемане. В края на миналата година парламентът прие окончателно закона за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобито имущество, а президентът Румен Радев наложи вето в първия работен ден на 2018. В мотивите на президента се посочва, че законът не се създава адекватна нормативна уредба за справяне с корупцията. В сряда с 10 гласа за и 7 против, депутатите от парламентарната правна комисия отхвърлиха ветото. В негова подкрепа гласуваха само от БСП. Работещите в обществения транспорт в Атина започват 24-часова стачка в знак на протест срещу приватизационните планове на правителството и недостатъчното финансиране на сектора. Решението е взето с мотива, че правителството е предало на кредиторите всичко, което е останало от активите на държавата. Заради протестите няма да се движат метрото и тролеите в Атина, както и корабите в цялата страна. На 15 януари пък, когато се очаква да бъде гласуван внесеният от правителството законопроект с нови мерки за икономии, на улиците излизат и работещите в държавния сектор. Същия ден са възможни и проблеми по летищата заради участие в стачни действия и на авиодиспетчерите. Демонстранти във вторник, сред които и бивши членове на кабинета, също протестираха в центъра на Атина срещу плановете на правителството да увеличи онлайн търговете за недвижимите имоти на длъжниците и да ограничи правото на стачки. На 22 януари министри от еврозоната се събират, за да оценят напредъкът на страната в прилагането на условията на спасителната програма, необходим за да й бъде преведен следващия транш от договорените заеми.
В Чехия днес ще се проведат избори за президент, като гласоподавателите могат да дадат вота си през два дни, днес след обед и утре сутрин. Фаворит за поста е настоящия държавен глава Милош Земан, а основният му опонент е бившият президент на Чешката академия на науките Иржи Драгош. 73-годишният Земан не води усилена кампания, но за сметка на това пък се радва на голяма подкрепа. Прогнозите му дават 32% на първи тур, а на Драхош 21,5%. Основният му опонент Иржи Драхош няма политически опит и е определен като сдържан човек. На първия тур има още 7 кандидати, като най-разпознаваем е бившият премиер Мирек Тополанек, чието правителство падна от власт през март 2009, докато страната беше ротационен председател на Съвета на Европейския съюз. Изборите са важни в европейски план, тъй като Земан подкрепя премиера Андрей Бабиш, който нееднократно е критикувал германския канцлер Ангела Меркел за благосклонността и към бежанците. Евентуалният балотаж на президентския вот ще се проведе на 26 и 27 януари. Potřebujeme prezidenta, který nebude účelově rozdělovat společnost a nebude nálepkovat lidi podle toho, jestli zrovna souhlasí s jeho názorem. И за финал сме ви подготвили нещо наистина зашеметяващо. Цирк Дю Солей представи спектакълът си Ово в Лондон. Шоуто включва както циркови изпълнения, така и много актьорска игра и танци. Световно известната циркова трупа Цирк Дю Солей представи шоу-спектакъла Ово в Лондон. Той проследява един ден от живота на общност от 17 насекоми, изиграни, разбира се, от хора. Героите трябва да се справят с пристигането на мистериозно яйце и един чужденец от външния свят. 25-годишната британска хореографка и гимнастичка Алана Бейкър изпълнява ролята на черния паяк. За целта тя виси с главата надолу и се катери по висока 3 метра стена. Мечтата на Алана като малка е била да се присъедини към прочутата циркова компания. Винаги съм обичала всяко представление, защото независимо дали си тъжен или радостен, щом стъпиш на сцената, всички тревоги и безпокойства изчезват. Изпълнението сякаш идва отвътре, поне за мен е така. Никога не се чувствам, сякаш работя. По-скоро се забавлявам и нося радост на зрителите. Ово се е играло за пръв път в Монреал през април 2009 година и от тогава са го гледали над 5 милиона души. Спектакълът включва над 10 циркови дисциплини, но и много актьорска игра. Според художествения директор Тим Беннет, разказът за живота на изолираната колония насекоми може да се пренесе и върху човешкия свят и да предизвика доста размисли в хората. Ово ще се играе 8 седмици в зала Royal Albert Hall. Още новини в 9:30. Приятен ден!